Така. Снощи си играх с разни неща. Впоследствие се въодушевих и ги пуснах в Инстаграм. И много хора ги лайкнаха и днес ме питаха точно какво съм правил снощи. Ами, реших да си довърша част от хардверните проекти и влязох в гаража. Всъщност малко предистория. Трябваше да си ремонтирам апартамента и реших да смена цялата електроинсталация, да изкъртя стените. Това не е мой апартамент, нямаше как да го снимам днес, но изгледаше подобен начин. Всъщност реших да си автоматизирам лампите с едни подобни контролери. Това са импулсни релета. На тях се подава сигнал, може да е от бутон, може да е от някакъв контролер, компютър. И те включват веригата или изключват. Това нещо стои в килера, в едно електротабло, от лявата страна на рака. А пък в рака все още не бях готов с електрониката и снощи се занимах точно с тези неща. Това са едни реленца, които се намират в китайските сайтове и са доста ефтини. Специално на тази платка има 16 релета. Разликата е, че това също е реле, но то работи на 220 волта и ако пусна лампите са на 12 волта, ще има доста големи загуби през целия апартамент. Така че малките реленца трябва да управляват голямото реле. Малките реленца се управляват от един Orange Pi board. Тук може да се използва всякакъв друг девайс, може да се използва и Raspberry Pi, също Olimex, фирмата, която долу има уъркшопите, правят подобни бордове. Orange Pi има GPIO портове, които аз включих към реленцата и по този начин мога да управлявам лампите с гласов контрол, с телефона, с апликейшн, с каквото си реша. Дори мога да направя така, че когато спра филма на пауза, лампите да светнат или пък да ги димирам и да се пусне Smooth Jazz. Но това нещо трябваше да го вкарам в някаква кутия и да му пусна захранване. И затова сетих, че имам един стар хъб, 10 мегабитов, който не ми трябва. И се оказа, че е перфектен за целта. И това е нещото, което направих снощи. Тук виждате една кутия, в която е имал хъб. Останало е само захранването от хъба най-отясно. Имаше един специален конектор за захранването към платката на хъба, но аз загубих оригиналния кабел и затова сложих тези две малки клемички. Те са включени на 12 волта към реленцата, защото има доста реленца и им трябва допълнително захранване. А 5 волта съм ги включил към малкия Orange Pi board. И тези кабели, които стърчат там, те още не са навързани, трябва да отидат в Orange Pi-а. През онази голяма дупка ще минат доста кабели, които ще бъдат завързани към реленцата и те ще отидат в електротаблото към тези други големи релета. И това нещо ще се управлява от... Избрах си P-Matic като софтуер. Има доста други алтернативи. Можете да си напишете скрипт на Bash, на Python. Специално това мисля, че беше писано на Node.js и е специален фреймворк за автоматизация. Можете да включвате и изключвате лампите от него, телевизора. Общо казано, може да се следи и температурата. Но все още тези неща не са готови и са в процес на разработка. Много от идеите ми ги даде Мариан. Така че ако имате въпроси и можете да го питате него, то той има доста повече опит. Това е Мариан, той башмайстор. Можете да го намерите отвън, носи розово. Иначе аз не знам дали се представих, аз съм Благо. И да, това са ми координати, ако също интересува нещо. И това е. Така си. Благодаря.